Добре дошла, моя Уилоу. Настъпи часът. Чувам я. Да разбереш Какво? коя си всъщност. Гората. Уилоу, ти си вещица. Вещица? Ехо? Огън, вода, земя, въздух. И сега сте 4. 4 млади вещици на 4-те елемента. Вещерство, ти над нас. Само заедно можете да отключите пълната си вещерска сила. Слей сърцата ни в едно. Уилоу и вълшебната гора. Значи може да летим с метли или да си направим пържени картофи с магическа пръчка. Само в кината от 30 май. Разпространява Александра Филмс.